казват хората, не дей, ще те боли. Но кой от тях може да обича така, както ти? Кой от тях е готов жив да изгори, жив да изгори, душата на пепел да стане, докато кърви в огъня ще влезна, само и само за да си добре. Събрах си багажа, след теб ръцете си ги мразя. Обичала съм погрешния човек, обичала съм и след него не останах човек.